Cio, nel penetrar più sacro di mia maggiore, presso a lei che sposa esser dovrà non selva, dove seduttore io ascolto. Entrate ora, miei fedi cavalieri, testimon del disonore dell'onra che si reca al suo Signore. Infelice è il tuo crudele, cercando il sento il
Искам да благодаря на всички вас за това, че бихте се участие с нас на този 55-годишен юбилей на хор Кавал. Искам да благодаря също на вас и на тези прекрасни хористи. Благодаря ви, хористи и солисти, квесторите солисти. За този положен труд, който направихте за кратко време, много неща направихте и аз искам да ви благодаря. Искам също да благодаря на тези, които се провождаха с хор Кавал по този път 75 години не са направили. Вървяха пътя и рамо за рамо, еха да се стат, вървяха, даваха своя дял в този устрелен път, приближен с устрел, жар, огън и любов. Георги Първанов, президент на Република България.
на 75-годишния юбилей от основаването на хор Кавал. Някой казва, че песента е душевност, но тя не се съхранява и енергията на един народ. Какво по-голямо доказателство от вашия юбилей? Хор Кавал е една на музиката през годините, кога по-леки, кога не, с чудните гласове на хората солисти. Много се е писало и говорило за магията на българските гласове, които не представят да пеняват снита. Съпругата ми аз особено харесвам българските музикални изпълнители. Има нещо столетно в тяхното изпълнение, което не може да ми е вълнува. Знам за чудесните изпълнения на вашия хор, за многото престижни отличия, за всички тези наши известни песни тези хор Кавал. Затова и се съжалявам, че няма да мога да ви чуя деня на вашия юбилей и да ви изразя личното предпочтение. Пожелавам ви сърце още дълги години да слушат песните на хор Кавал, тук у нас и извън България. Желая на всички, които ще присъстват на този убеден съм вълнуващ концерт на 18 ноември, една прекрасна вечер. Поклон пред великолепието на вашите гласове, пред всички вас, драги колици на хор Кавал. Моите пожелания са и за знаменития български диригент маестро Михаил Михов. Сигурно човек трябва да благослови музиката, за да изпълни 53 години, както вие маестро. Бъдете живи и здрави и за още много години. Симеон Стасков Павлов. Продължение на всички тези години хор Кавал с много вдъхновение, ентусиазъм и висок професионализъм работи за съхраняването, развитието и пропагандирането на българската национална култура. Многобройните отличия от наши и редица авторитетни международни фестивали са достатъчно доказателство за обичта и високата оценка на специалистите и публиката за художествените постижения на ансамбъла. Хор Кавал е изобразна школа за таланти, от която се поели творческия път много опитни звезди и с която се поели редица майки на президентския култ. Сред тях е маестро Михаил Михов, който вече 25 години поддържа големия авторитет на състава от световна величина и да изчека от име българското хубаво изкуство не би било това, което е днес. На маестро Михов и неговите колици желая много творчески успехи и съвместно бъдеще. Професор Божидар Рашев. Сега председател на Българския хор съюз, господин Василин Победски, ще поднесе почна грамота. Скъпи колега Милков, скъпи видяли, от името на Българския хор съюз ми приятно да се почне грамота на хор Кавал, по случай 75 години от основаването му и за голямия принос в развитието на българското хорно изкуство. Скъпи колега Милков, скъпи видяли, радваме се, че напомняте за най-бляскавите години на българското хорно изкуство. Радвам се, че мъжките хора на Кавал и Густа върват в един дружески, братски, паралелен салон за развитието и укрепването на българското хорно изкуство. Уважаеми господин Милков, скъпи певци, ръководството на Съюза на българските музикални и танцови дейци поздравява най-сърдечно по случай 75 годишната на хор Кавал. Този юбилей е символ на зрелостта и дълголетието на една от най-значимите художествени традиции на нашия народ – българското изкуство. Той е празник на
големият творчески труд на поколение султани, диригенти и певци, от който са се раждали и се раждат запомнящи се интерпретации на българската и световната музикална класика и съвременност. Изкуството на хората в Кавал е синоним на високо майсторство. Той разнесе славата на българското хорово изкуство у нас и в чужбина и спечели за него хиляди почитатели. Не случайно съставът е носител на престижни отличия от най-авторитетните музикални фестивали и конкурси, сред които се отличават тези от Атланголен, Великобритания и Тур, Франция. Златната плоча на века с солист Николай Дюров, записите на Филипс и златния фонд на Българското национално радио. За ярките постижения на Кавал голяма заслуга имат видните български диригенти, работили с певците. Боян Соколов, основател на състава през 1927 година, Атанас Маргаритов, Лазар Максим, Никола Кочев, Богомир Каролеев, Георги Робев, Васил Арнудов, Михаил Ангелов, Валентин Богерски и Михаил Луков. Забележителен факт е, че майстор Луков е главен диригент и главен художествен ръководител на хора в продължение на 4 века. Със своя талант и професионализъм той го допринесе особено много за художественото израстване на хор Кавал и приобщаването към световното хорово семейство, за което през 1998 година Съюза го удостои с едно от най-високото си отличие Златна лига. Уважаеми господин Милков, скъпи певци, приемете още веднъж нашите поздравления в случай 75 годишни юбилей на хор Кавал. Те са израз на дълбокото ни признание за изключителните ви заслуги към развитието и съхранението на българската музикална култура. Желаем ви здраве и творческо благолепие. Родна песен нас навек не свършва. С вашите прекрасни благословения